Hello. Как се работи с това, бе? Оп. Пак пиеме винцок преди полета. Снимам. Дойдохме на един пазар, Меркадо де Колон. Нищо особено не е, обаче има готина архитектура и много ми прилича на тази на Гауди. Не знам дали има нещо общо, трябва да проверя. Знам, че е доста стар, от 1916. Има готини пръстенчета. Валенсия е трети по големина град в Испания, като тук се намира градът на изкуствата и науките. Малко по-късно в влога ще минем оттам и ще го покажа. Тук е родното място на традиционната паея, която първоначално се приготвя с пиле, зайки и зеленчуци. И една от най-характерните черти на града е бившото корито на река, което е превърнато в огромен зелен парк, който минава през цяла Валенсия. Да, такива. Какъв си сладък! Аз те гледам там, седиш на тия цветя, викам, добре. Ще предлагам. Ще предлага пак. Ти. Цветелин купува цветя. Фиорино. Позабави се. Еми, Не го направи много тънко. аз не очаквах да се забавя. В тя горката май я е страх. Да. Ние така сме я зяпнали. Майцо! Зори, това е марка. Марка. Ама сега не работи или какво? Не. Я да разгледаме базарчето. Да. Чиники, чашки. Da, Simeon, bani români. О, моля ти се. Да. Много обичам такива простотийки. Да, и не ги ползваш. Да, така е, но... Купуваме ги това така. Да. Незъбено. Тук, между другото, е за правене на някакви сосчета са тия чининки. Е така лимона да го... Днес сме на свободна програма, нямаме никаква идея къде отиваме, просто се шляем безцелно и разглеждаме. Почвайте да ядете, като дойде втора. Ще ядем и не. Нормално такси експириенс в Испания. Его мамута. Los animales que se vean. Фламингота! Сладките! Виж там екипи там. Виж го. О, да! Те си живеят заедно. И там има една птица, обаче не я виждам.
Всеки път, като съм в Испания и подценявам силата на сангрията. Изпих 3. Така. Леопард! Малко ми е лошичко. Къде си, ла? Избяга. Боже, какво си благо. Сладурче. Иска да излезе от casa. Не бе поздравява хората. Да, бе. Горилите ни правят бойкот. Не мога да работя. Само с периферното зрение. Да. Ама всички са. Да. 100% е нарочно. Те разбират. Не съм най-големия фен на зоопарковете, но има някои, които наистина се опитват да пресъздадат естествената среда на животните. Този тук е добре за сега, но не ми е сред най-любимите. Била съм в Прага и там беше наистина много хубав зоопарка. В Дубай също не беше лош. Тук една идея ми е скучновата, просто. Това беше. Каза, че достига до 5-6 метра. Това мога да достигне. Да, бе, просто ние бяхме огромни. Там бяхме в такава ферма за крокодили и видяхме как им дават цели пилета, ги хранят с тях. Беше ужасно. Да, беше много гадно. Аз много не обичам такива хранения на животни, защото Да. не се хранят с други животни. Да. То това си е, което им се случи в нормалната им Да. обстановка, ама да го виждаш, да, не е готино. Мале. Страшнички са. Много са хубави. Ма малко ми е жал за тях. Защото са големи животни и си им трябва голямо пространство. Хипопотамите са много страшнички, между другото. Гледала съм как тичат и... Тараня. Бой. Оле. Отиваме на едно от най-разпознаваемите места за Валенсия и това е градът на изкуствата и науките, което представлява нещо като комплекс, в който има няколко сгради, океанографика, научен музей, планетариум и оперен театър. Има много така интересна футуристична архитектура и едно от най-сниманите места в града. Airbnb-то, в което бяхме, се намираше близо до града на изкуствата и науките и честно казано локацията беше доста окей за предвижване. Ако на някой му е интересно точно къде сме били или иска да му изпратя Airbnb-то, може да ми пише. Иначе беше приятно, имаше си 2 отделни стаи с 2 отделни бани и общо помещение. Вечерта тръгнахме по крайбрежната да се разхождаме и да си намерим място за хапване. Като тук съм сигурна, че лятото е пълно с хора и е много оживено. Просто сега нямаше почти никой. Телефонът ми има астигматизъм. Това е за нас двамата. На всяко. На всеки час ще показваме колко ни остава. Аз ги видях и ни двама ядяха такова.
Сега на диференция. Майко Боже, абе маса! Не! Хората ме пее! Как си сграб? Трябват ми тежести. Тегли ме. Ужас. Да. Майко! Приятен ден във Валенсия. Много. О, не. Това е опашката за онлайн билетите. Опашката за онлайн билетите е километрична. Вчера на биопарка му давам 6 от 10. Нещо не ми беше чак толкова интересен в сравнение с други места, на които сме били. И съм чувала и различни мнения за океанографика и сега ще видим. Океанографикът е най-големият океанографски парк в Европа и е част от града на изкуствата и науките, като тук има морски екосистеми от цял свят и това, което уж казват е, че рехабилитират ранени животни, грижат се за опазване на морските видове и също така повишават осведомеността за замърсяването на океаните, което се надявам да е така, не просто да взимат животни от някъде, ами наистина да помагат на морския свят. В Малта имаше ли такова? Имаше, ама беше много малко. Много хора са пуснали, просто не можеш изобщо нищо да видиш толкова. Представям си лятото какво е, щом сега в февруари, когато по принцип няма толкова туристи, е такава путаница. Така изглежда се едно много слънчево и приятно. А то всъщност е много ветровито и студенко. Пекат си се. Тебе как смееш му на това на портрет? О, твоето е нещо. Какво? Какво? Много не спански говори. Аз нищо не им правя. Може би мув казва, не знам. Това са шарани. И това какъв клюн има? О! Аз ще лазя с камерата заради моите последователи. Да, това ще бъде много интересно. Да. Само заради вас, само заради вас. Ох, ударих си главата. Не, кой се напълва. Ама ще чакаме вълната. Okay, let's go. Okay. Бебета медузки и големи медузки. О, жарко. Той си спинг. Да се надявам.
Добре, сега като излязохме, ми се дигна оценката, може би 7 от 10, по-скоро бих дала. Има много интересни неща и различни шоута, различни животни. Вятър е отвратителен. Даваха го между 3 и 4 часа някъде, че отнема обиколката на океанографика. Ние го направихме почти за 3. Когато гледах прогнозата, видях само градусите, не видях бруталния вятър и си взех само и рокли. Малко сме изпуснали момента. Те поприбират вече. Работното им време е до 3 часа, обаче испанците 2:30 станали и вече край. Хората искат да си почиват. Да. Мръвчица. До тук фейл. Много ги мързи. Много ги мързина. Даже 2:30 няма. Това вече е квартал, който ми харесва. Цветничък. Вече ми прилича на Испания тук. Бягай. Ето го това на ъгълчето. Има и базарче до него нещо. Браво, браво. Топ, топ, топ. В порутена сграда идеално. Много ми се изморя. Аз мога да си ходим още колко кажа. Значи, дай ми твоите обувки и ще ходим където кажеш. Аз не си взел обувки. Тя, Зори, си снима за много. Нещо, трябва да хванем и лошите ни моменти. Do you have draft? Okay, Amsterdam or Heineken? Heineken. Те сте падали зъбите. Така по-добре. Браво, топ. Много съм доволна. Патата с браво, с Е. браво. Браво. Много ми харесва всичко. Ще ревна. Много обичам храна и да е хубава и... Патата с брава с Пас. По? Тотален пас. Топ. Баджан, това отгоре е нещо Мале, червено. мале, мале. Червени неща не ям. Откачам. Така, топете си домати, каквото искате си. спайси. Верно. Това е Къде хляб. салата тогава? Нищо в буркан. Без домати. Значи не харесваш домати. Да. Въобще, не ги понасям. Е. Читам чесън, не е домати. По-добре да има чесън, отколкото да има домати. Мале, мога да ям домати Ама малка ли всеки се ден. сгодило, или? И това вътре пълно с сьомга. А това е люто и е жестоко. Да, добро е. Браво, много се радвам. Искам да си топкате ето. Направо ми дойде настроението. Преди това, що нямаше? Не, че нямах, ама сега така, като има някаква хубава храна и направо... Това тирамису изглежда много деконструирано. Айде. Много хубаво. Най-голямата атракция на всеки град. Зара. Тан-тан-тан. Айде, let's go. Не, добре. Спешно вече издиш. След 8 часа ходене днеска, само това ми трябваше. Който представи във фитнеса, качва лесно. Сравнително. Ох. Ами, да. Хубаво е. Като гледката на... Като гледката навсякъде от кула.
Според мен всеки човек си има една държава, която би се връщал в нея абсолютно всяка една година. И за мен това е Испания. Просто си обичам и дори нямам някаква точна, конкретна причина какво толкова много ми харесва в Испания. Просто си усещам като моя държава. И наистина бих се връщала тук всяка една година, ако можех. Но в момента съм малко учудена, че Валенсия за сега не ми харесва чак толкова много. Била съм в Барселона 2 пъти, в Малага, в Гранада, в Салоу, Стиджес и Тарагона. И първия ден тук нещо Валенсия не ми срещна очакванията, но може би това е защото беше някакъв такъв опознавателен ден. Сега втория ден със сигурност много повече ми харесва, но според мен голяма роля играе времето, защото за пръв път осъзнах, че идвам в Испания, когато е зима все още. Нали, тук си е доста по-топло, 20 градуса е, но в момента вятъра е доста силен. До сега пък винаги съм идвала в Испания, когато е било лято и то естествено всичко през лятото е много по-хубаво. Но сега, когато се разхождам и с някакви такива по-малки кварталчета или пък по-дори централни места, но с по-стара архитектура, много повече ми харесва. Честно казано, тази част с новите сгради не е моето нещо, но аз така или иначе не харесвам чак толкова много сгради, които са по-нова архитектура. Харесвам си стари сгради. Леле, това е моето кафе. Айде! На опашката. Тан-тан. Да, обичам го, браво. Добре. Това не е ли утро? Quattro, да. Айде, да. С последните ми 3%. Ще зарежеш тях за батерия. Да. При такава мръвка да ям шоколадова торта. Кют. Имам чувство, че днес правим 5 крачки и сядаме да ядем и да пием. Бебето! Вижте го как лази там в това. Искам да знам колко хиляди крачки сме направили днес. Блинкбокс. Да видя ли за пръстенчета? Набързо ще ми изчакате ли за една минутка? Мале, тук... Мал. Hello. Искам да си взема пръстенче. Този си го взех от Барселона. И искам и един от Валенсия. Я гледай какво става. Арт. Как Ро. знам, бе? И това е яко. Има такова в София, да Софиянър. Мандала. Пак говорите просто ти на влога ми. Да, не мога сега. И от тук пръстенчетата добре изглеждат. Влязохме в един ресторант, който бяхме харесали и се оказа, че сервитьора е от Видин, което потвърждава теорията ни, че където и да отидем, има някой от Видин. Добре, връщам си думите назад. Първият ден ме подлъга, харесва ми. Но
има още да ми се доказва Валенсия, така че утре ще видим, ще ходим на кубинския квартал, който мисля, че много ще ми хареса. А тук има някакви интересни улички. Нещо не можем да си харесаме ресторант. На втори ресторант сядаме и ставаме. Изглежда добре. А това какво най-добрите във Валенсия или най-добрите в Испания? Добре. Отиваме на топ 3 най-хубави бургери в света. Гол! С тия книги много бургерско. Това наистина е доста странно. Място за бургери с прилично на библиотека. Няма да те чакам да ходиш до магазина. Другия вариант е да видим за ресторант утре сутринта. Добре. Така, това е Джони. Обиколихме 15 ресторанта, накрая си взехме да ядем бургери вкъщи. Това не е лошо. Супер ми е даже. Please don't eat me, I'm just a towel. Добре. Знаеш. Добро ли? Много. Да. А ти какво си го поръча? Medium ли? Medium. И аз така. Въпреки, че аз не обичам много сурово месо и това ми изглежда малко червенко, ама... Много добро. Let's see. Показваме на камерата. Маля, това хлебче е много мекичко. Една идея повече сос, може би. Да, нещо подобно. Да. Просто сос, който да е малко повече вкус да внася. Нещо лютичко ли ми трябва, аз не знам. На кюфтето и това си топ. Това е българин. Топ 3 в света и пак ще намерим късмет. Да, факт. Елка Банял е много приятен квартал за разходка и един от най-емблематичните във Валенсия. Близо до плажа е и е известен с цветните си къщи, така има по-артистичен вайб, бохемска атмосфера. И районът някога е бил бивше рибарско селище, а пък днес е просто популярно място за разходки, кафенета и така по-цветно испанско усещане. Тия пазари винаги са ми леко гадни. Има някаква странна миризма. Тия ягодки изглеждат много добре. Я гледай. Аз ви казах, че обичам пробити места и вие ме доведохте да видя пробити места. Много съм доволна.
Най-накрая да видим морето. Много е странно да ходя по пясъка с кубинки. Между другото, тук всеки си е в различен филм. Един прави йога, друг е с яки и с кубинки, трети е гол, четвърти се пече, пети влиза с дрехи в морето. Там една жена си прави йога. Да са доволни мъжете, дойдохме до стадиона във Валенсия. Въпреки че е готин де, цветничък. Аз толкова и разбирам. Каква ви е оценката на футболните фенове? Няма по-друго. Да. Може да би служил петица оверол. Някакво средно. Мен нещо не ме грабна. Ето сега. На Да. Летвата е Не, аз като човек, дето не гледа футбол, да, той е на Байерн Мюнхен, ми хареса. Беше добре направено, иначе не че ми е интересно. Това ми беше скучно. Опит 106 да хванем маркетите. Аз бих си взела и такова. Тия дребните да аз ги искам. Вземи нещо да пробваме. Това не е пет поедно. Някакво саламче. Окей. Ай, там горе. Мен тия пръчки ми харесват. Добре, този маркет най-много ми хареса до сега. Най-голям е и има неща и за подарък, и за вкъщи да си вземеш, да си напазаруваш, и да си вземеш нещо да си хапнеш на място. Този си им е централния маркет. Има картички. Мене такива неща ме вълнуват. Тръгвам си преди да съм купила поредната картичка. Тази Агуа де Валенсия е някаква традиционна тяхна напитка, която е с портокал, газирана вода, ликьор, нещо подобно на аперол, предполагам. Не сме я пробвали все още. 500 грама. Пръчка. Hello. Hello. What is the focaccia of the month? I don't have focaccia of the month. Yes. For my English, yeah? No, it's okay. Bye bye. Bye. And you, where are you from? Bulgaria. Bulgaria, nice. Yes. From here for holidays, vacation. Yes, all in You vacation. like Valencia? Yes, very much. Bye bye, guys. Bye. Хайде. Cheers. А? Агуа де Валенсия, бе, нали повтарям от
Много сладко. Малко като аперол е, просто е по-портокалово и по-сладко. Хубаво е. Малко като степче. Тети. Най-тънката сграда. Това наистина ли живеят хора в него? 1 метър широчина. И това е последната ни вечер във Валенсия. Отиваме на ресторанчето с видинчанина от снощи. Да уважим съгражданите. Последните 3 часа не снимах много, защото бяхме много изморени и се прибрахме да си поспим за малко. Беше по-скоро екскурзия, не почивка. Доста си пообиколихме. И цялостната ми оценка за Валенсия може би е 6 от 10, 7 от 10, нещо такова. Хареса ми, но просто имах по-големи очаквания. Може би всеки досега, който е бил във Валенсия, ми казва много хубави отзиви за Валенсия и очаквах много да ми хареса. Чудя се какво свали оценката, може би от една страна, защото сме тук в февруари и все пак ако бяхме по време на лятото или по-топлите месеци, може би щяхме да правим и други неща и активности, да ходим повече на плаж, не знам. Испанското настроение просто за мен е различно. Тук беше различно, но бих му дала втори шанс със сигурност и не смятам, че е лош град или че не трябва да се посещава. По-скоро аз не го усетих явно, не знам. Но бих му дала втори шанс. И сега сядаме да хапваме, а пък утре полета ни е в 6 сутринта, така че трябва към 3:30 някъде да си хванем Uber. И ще бъде тежко, защото освен ранното ставане, го дават на кацане в България да има много силен вятър. И не знам какво ще се случва. Ибериан порк. Той с гарнитура ли идва или се само? Да, с картофено пюре и салат. Добре. Едно такова, една порция берен порк и искаме салатата гардения ли беше? Гардан салат. Да? Месте. Уникално. Питайте за моят чизкейк, защото ще откача. И сега, примерно, е затворил преди 3 години. Can you tell us where is this one? Okay, can you tell us where is this one? With the cheesecake. Here, but it's closed. It's closed? But it's showing that it's open till 23. Got it. Thank you. Затворено е. Всеки ден работи. Ну. 1%. Ако искаш, аз за сладолече, яде ли ти си? 30 чистки.